Studio Yaşar TV. Твое тело просто секс. Мы едем на белом Мерс. Добиваю последний гэс. Эта детка кричит мне SOS. Она черная пантера в черной панамере. Чертовы манеры, мои черные намерения. Эта сука оставлю два раза. Эта сука хочет два сразу, да раза. Это ее вечеринка, два сразу, да раза. Это ее вечеринка, два сразу. Этой ночи на мне хватит. Черная пантера в черном панамере. Стоны и объятия, детка на моей кровати. Черная пантера в черном панамере. Шелковое платье, этой ночи на мне хватит. Черная пантера в черном панамере. Стоны и объятия, детка на моей кровати. Научу тебя плохим манерам, сама знаешь, ты стерва, и мы оба ходим налево в Панамере. Твое тело заводит, дергает нервы. Ты согласна, что сегодня ночью для тебя буду первый? Так что знай, что сниму с тебя твое платье для тебя. Я тот самый тип, что может понять тебя. Просто знай, губы твои секси, я к ним внимателен. Детка, пантера, уже время пора раздевать тебя. Шелковое платье, этой ночи на мне хватит. Черная пантера в черном панамере. Стоны и объятия, детка на моей кровати. Черная пантера в черном панамере. Шелковое платье, этой ночи на мне хватит. Черная пантера в черном панамере. Стоны и объятия, детка на моей кровати. Черная пантера в черном панамере. Шелковое платье, этой ночи на мне хватит. Черная пантера в черном панамере. Стоны и объятия, детка на моей кровати. Черная пантера в черном панамере. Evet arkadaşlar, bu parçamı sizler için özel hazırladım. Ve bu parçam tüm sevmeyi bilenlere gelsin.
Живея си живота аз не съм от вас. Мачкам здраво и давам пълна газ. Говорите всеки ден за мен не е проблем. Зависта ви няма по-живен ден. Посрещнем най-готиния абитуриент, най-симпатичния абитуриент в 2024 година. За най-готиния абитуриент Дани специално. Аплодисментите къде са? За най-оригиналния абитуриент всички близки, приятели, роднини да заповядат на дансинга. И започваме с първа серия ударно. Сега, кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10,
Крушаница, сега. Няма вече даскало, няма вече изпити, ще има само маратони, ще се ходи по купони, да се бие синьо Джони до зори. Айде, Дани! Няма вече даскало, няма вече изпити, ще има само маратони, ще се харчат милиони, ще се кара на слънчака до зори, до зори. Няма като вас, Лили Ага, най-добрия клас, най-добрия клас. Let's go! Всички викаме с пълен глас. Няма като вас, най-добрия клас. За най-готине ветерен специално, Кичека продължава по Милано. Let's go! За най-готиния Дани, за неговите прекрасни приятели и роднини. Специално. Няма вече даскало, няма вече изпити, ще има само маратони, ще се ходи по купони, ще се пие синьо Джони до зори, до зори. Няма като вас, най-добрия клас. Всички сме на мас, заедно викаме с пълен глас. Няма като вас, най-добрия клас. Всички викаме заедно с оборавани. Кой каза? Едно! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И сега продължаваме с следващия готин качек. Качека марка за най-готиния абитуриент. Айде Версачето, момчета, Версачето. Хей! Айде, Вадия. Вадия с момчета. Една голяма по-нас абитуриента специално. Яша. Най-красивите стотачки за най-красивия, за най-готиния абитуриент. Темпо, момчета, темпо. Нормално темпо, момчета. Лилега. Нормално темпо. Сефте Берекет. Оркестъра напред. 10 точки. Поздрави за най-готиния абитуриент. Let's go! И сега соло връмари. Айде, момчета, понеже сме близко тук до Слънчев бряг, да поздравим с най-готината песен абитуриента и неговата фамилия. Слънчев бряг, Варна, там е купона майна. Слънчев бряг са ти, номер едно си, брати. Слънчев бряг, Варна, там е купона майна. Слънчев бряг са ти, номер едно си, брати. Да видя всички ръцете. Горе, горе, горе. И си бе Дани, шампиони, шампиони, шампиони. Да видя всички ръцете. Горе, горе, горе. И си бе Дани, шампиони, шампиони. Айде Версачето, момчета. Точно така. За Дани шампиона. За най-готиния абитуриент. Let's go!
семейство днеска. А сега Айде, Дани! Ти си човека днеска. Ти си жеба. Let's go. Айде малко кабананче. Я съм Санкути. Айде сега да разлеем шампанското за всички, да направим една семейна на здравица, разбира се. А ние продължаваме в ми минор. Малко да се отпуснем, момчета, какво ще кажете? Лиляга, какво ще кажеш, Лиляга? В ми минор да се отпуснем малко. Рождега, заповядай тук, привелия приятелю. Точно така. Айде за Виторента. Айде, колеги. За неговото семейство, за всички приятели, готови ли сме? Айде, интро едно. Let's go. Точно така. Let's go. Айде, време е да се отпустим. Време е да празнуваме. Или да са урвани. Приятели, дайте малко шум за Виторента. Кой каза? Едно. Отпусти се малко, а да здраве и да ни е сладко. Отпусти се малко, а да здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те вина, замъкни се малко, а така дай малко на място. Да си вече умора няма, всички на крака, кърпат балоните до сутринта. Майко, до сутринта. Дай да видя колко те бива, замъркни се малко, а така дай малко на място. Тая вечер умора няма, всички на крака. Дани, дърпа балоните сега, майко, до сутринта. Айде, Бойко, Агаша! Let's go! Айде, Бузино! Поздрави за Виторента! Специално! Момчета, заповядайте при Виторента, дадете стойте на страни при Виторента, заповядайте! А така! Колко те пива, замърти се малко, а така те малко на място. Деня вечер умора няма, всички на крака, дърпат балоните до сутринта. Майко, до сутринта. Дай да видя колко те пива, замърти се малко.
а така не мога надясно. Опа! Дай на вечер, умора няма, всички да крата, търпат балоните до сутринта. Майко, до сутринта. И Собър Мари, преминаваме в Адия с момчета с най-любимия кечек. На мечоментата най-любимия кечек специално за най-готиния абитуриент и за цялата фамилия, разбира се. Айде, продължаваме. Лиляга, много се извиняваш, брат, пусти пак девятката. Чока фечен. Пусти девятката, мой приятел. Майко, Гюсел, майко, тате, шукар, тате. Айде, Ръждага! Майко, Гюсел, майко, тате, шукар, тате. Айде, куте! Опа! Пияно! Специално за най-прекрасния абитуриент, за шампиона. Яшо Дани! Дани Смяново! Посела лайфчо за спомен един лайф. Пускай мой мълче. Майко, Гюзе, майко, тате, шукар, тате. Дани, шампион, Дани, тарикат си, брат ми, номер едно си, аманово, фасте, залели, бителеле, амая, Дани гели, арая, bitirelim amaya, Dani geldi oraya. Rana, Илия Собър Мари. Айде, продължаваме с новите кечеци на оркестъра. Бойкага, кечека без теб не мога. Ей, това е. За най-оригиналния абитуриент, за чисто новия абитуриент на 2024 година. Айде за всички младежи специално, оригинално. Без теб не мога, живея в мама. Искам те за Бога, ти си моята дрога, ето обичам те. Без теб живота ми е пуст, обичам те. Ти си моята яка топлина, кажа-ме, обичам те. Когато си с мен, ето обичам те. Без теб живота ми е пуст, обичам те. До края на света за тебе мисля аз. Алеле, айде, Бойко! Нека малко да чуем абитуриента, да видим има ли още глас. Айде, Дани, готови ли сме? Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Айде, Солдиес. Браво, браво! Поздравя до Бедерента за своите родители, за майката, бащата, специално Солдиес. С кичека, оригиналната кабазурна, момчета, оригиналната кабазурна. Чек, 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 чек. Ей, това е. Поздрави за майката и бащата на Бедерента, специално за всички и за цялата фамилия. Сега. И за нашия колега, разбира се, за баткове Лили, поздрави специални за нашия колега. Yes! Чек, чек, чек. Хайде, Дани! Сега! Имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари. Имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари. Чопката пак, аркамда, хо, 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 хо. Чопката пак, аркамда, хо, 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 хо. Имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари, имаш пари. Яш пари, имаш пари. Айде, оркестъра продължава. Че, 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 че. Яш образната! За най-готелия Бедерент специално. За всички приятели. Няма да играеш ли? И сега Собър Мари. Благодаря ти, коте, да се жив и здрав. Сега ще искам един кючек от името на бате Бойко в ми минор. Güzel bir çarabava su gelsin Бойкага. Разбира се, поздраве за Бедерента, най-вече за неговата фамилия, за всички приятели. Айде, ръцете горе! Хей! Хей! Дай! Дай! Yes! И хопа! Акордеоните ли ляга? Давай акордеоните, яко! Точно така! О! Мръсни са ми парите, чисти са ми ръцете, задади манекена, кучека продължава, черното бебе. IMG, най-новото, най-якото, елате ми на старта, за да ми покажа. Елате ми на старта, за да ми покажа. Айде, Бойкага, yes, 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 let's go.
много ще извинявате, приятели. Поздрави! Поздрави от нашия приятел с хубавата бяла риска. От него име за всички най-добри приятели каза. Преди да продължи кечека, нека да викаме малко кой каза. Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! 12! Айде същия кечек продължава момчета. Точно така. Озино! Лепса! Айде, Дани! Яша, Дани! Айде, Дани! Яша, Дани! Let's go! Яша! Така, Лилияга, продължаваме с кючека. Джамайка, втори номер. Моя ритъм в си минор. Един хубав кабадан. От Варна, поздрави за Кошарица специално. Готови ли сме сега? 3, 4, 2, 1. Поздравя за най-готиния медорет, за неговата фамилия специално. Има ли медорети? Яша Коте. Соловарвари. Нека да поздравим също така чорбаджиите. Чорбаджиите, нека да поздравим специално. Дани, къде са чорбаджиите, братле? Защо не ги виждам? Чорбаджиите да заповядат на дансинга, ако обичат. Най-щастливият татко, най-щастливата майка. Да ги видим тук на дансинга. Така, същия кечек продължава с саксифона. Оригинално от името на Баде Мойко. Айде до минор. Yes, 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 yes. Айде поздраве за чорбаджиите, за най-щастливите днеска. За техния прекрасен син, разбира се. Айде, Магалов. 10 точки. Още 10 от чорбаджиите за медорента. И за всички гости продължаваме. Айде, братле! Соло!
Чокафечен Бойкана. Поздрави за Данчо специално. От абитурента. Кечека продължава същия. За Данчо с бялата риска. Yes, yes, yes. И за Дани Смяново. За май Злати. Има по-набиско. Така. Точно така. За цялата фамилия на ветерента Кечека продължава. Лични категорично. Айде, я шакуте. Ей, това е кавана на оригинално. За Дани БМВ-то, петицата. Чокафечен, ако може яжик така кабана герси. Точно така. Благодаря ти, жив и здрав. Продължаваме с още една песничка за най-готиния абитурент на 2050 година. Ако ще йокмум Чорджо Муза, абонесменти няма ли? Айде, бе. Мръсни са ми парите, чисти са ми ръцете, за Мерцедес 63. Елате ми на старта, черното БМВ, кошмара на всички. Черното БМВ, кошмара на всички. Дигайте ръцете горе, че си да играе, от всеки да ми пише. 6. Всички манекенки са на Данито венки. Яша Дани, Яша брат ми, Яша. Ле, Слънце бряг май, цаве попона май. Слънце бряг злати, номер не носи брати. Слънце бряг марна, цаве попона майна. Слънце бряг злати, номер не носи. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Смадапите, опасите, дай завърни, завърни. Спомасите, смадапите, дай завърни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Опа ни на ни на рай, ни на рай, ни. Смадапите, опасите, дай завърни, завърни. Смадапите, опасите, Благодарим на всички приятели. Още веднъж апелюсете искам за този хубав манекен. Ако шлар, дерте гешлер. Продължаваме с нас. Внимай нещо, още не може да ви събудим. Но има време, ще продължим веселата част в ресторанта, както знаете. Канени, не канени, заповядайте. Ние сме в ресторант Урвар, нали така? Просеник, столицата на България. Заповядайте там. Там ще продължим веселата част. До нови срещи. Да, ще кажеш ли нещо? Точно така. Окей, благодаря ви, приятели.
Ние прибираме техниката и продължаваме напред, момчета. Сега е момента на Виторента. На кръга станете и заедно го посрещнете. Сега е момента да почнем да броиме. С оркестър чарния да се веселиме. С всички екстри да се заредиме. И нека заедно да изкрещиме. 2, 3, 4. С оркестър чарни